Artillery barrage incoming. Tutilli ben nasıl ben samo Слушна Европа, слушам игри от Атланта. Тук щеше да е добър колен, търсихме Аманта. Щеше да е друго, но нали пък диаманта. Под налягане е чудо, тук това е варианта. Да станем нещо друго, 25%. ай да станем нещо друго. Чувствам се като нещо друго, ай да станем нещо друго. Измислят и разказват приказки, сторитейл. Стила ми беше тежък